Здравейте, прекрасни слънчеви хора! Темата, която захванахме вчера, се оказа, че е изключително актуална за много от вас. И тя имаше едно продължение, за което смятам, че е важно отново да се видим с теб днес. Много важно е да отбележа, че това е продължение към предишното ни лайфче, така че ако не си в течение, ако не си го гледал, непременно се върни да го гледаш предишното ни лайфче, защото без да бъдеш въведен в това, за което си говорим, е много вероятно да не ти стане съвсем ясно онова, за което ще си говорим днес. И така, разказах ти вчера за това момиче, което срещнах, но темата, която обсъдихме вчера, тя има продължение, за което смятам, че е важно да те въведа и теб. И тя, след като направихме лайфчето, ми каза така: да, окей, аз съм напълно съгласна с абсолютно всичко, което ти ми каза, обаче даже си сметка какво ще се случи тогава, когато аз се опитам да сложа ясна граница, при положение, че до момента не съм го направила, и как този човек, за който си говорихме в миналото лайфче, от всичката кал, която изсипваше върху останалите хора, когато аз сложа тази ясна граница, този човек ще започне да изсипва същата тази кал към мен, зад гърба ми, пред моите близки, приятели и напълно непознати хора. Сега, знам, че всеки човек винаги си мисли такова нещо, че той самия ще стане жертва и ще попадне под остри език на човека, който така е поставил на мястото си всичко, което срещне по пътя си. Не е ли най-прекрасната цена, която можеш да платиш? Ще вляза малко по-дълбоко в темата, но първото нещо, което на мен ми изниква в такива моменти е: окей, аз съм готова да платя тази цена, защото моята съвест е чиста и аз знам каква точно е истината. Когато съвестта ти е чиста, когато ти не си навредил никому, когато си дал достатъчно много добронамерени възможности и когато самия ти усещаш, че започваш да бъдеш хванат в менгемето на енергията, на нискочастотната и постоянно негативна енергия на този човек, и когато това е най-крайният момент, когато усетиш как започваш да връщаш обратно надолу, защото всяка вибрация, която излъчваш, а когато този човек е в твоето поле на обкръжение, той трови и твоята вибрация, когато отрови твоята вибрация, съответно нещата, които се случват в живота ти, също започват да се променят и да се проявяват по различен начин. Да, човека, казва на това момиче, ще хвърля кал по мен. Е, и какво от това? Верни ли ще бъдат нещата, които ще каже? Не. Правилни ли ще бъдат? Не. Защо тогава това трябва да е твой проблем? Ние много често се заемаме да решаваме някакви проблеми, които обаче не са част от нас. Твоята работа е да се погрижиш в този момент за твоите собствени вибрации. Твоята работа е да носиш отговорност за нещата единствено, които правиш ти. Тоест, дали ти си този, който хвърля кал или не. И това, което повечето хора биха направили, е биха отишли да се обясняват, да хвърлят самите те кал по човека, който знаят, че хвърля кал по тях. Но това, уверявам те, е абсолютно ненужно. Единственото, което е важно да направиш, е да бъдеш уверен в твоето решение, след което да сложиш тази нежна граница, и твоята задача оттам нататък е да се грижиш твоите вибрации да останат горе. Защото ако ти, прекрасно и слънчево същество, влезеш в нискочастотната енергия на човека, който хвърля кал по теб, това всъщност означава, че този човек е успял. Така че твоята задача не е да мислиш какво той ще прави. Това е неговата отговорност, това са неговите вибрации, това е неговата задача. Твоята единствена задача е да се грижиш и да носиш отговорност за нещата, които правиш ти. Нека ти разкажа една притча по този въпрос. За
един ученик, който попитал своят учител, какво се случва с тези хора, които хвърлят кал по другите. И учителят казал така на ученика: вземи сега един балон, постави в него малко кал или повече, колкото намериш за добре. Сега, казал учителя, започни да надуваш балона. Ученика супер му станал странно какво точно го кара да направи учителя, но това бил неговия учител, той дълги години изграждал доверието си към него и бил абсолютно уверен, че има истинска причина за да кара учителя да направи това. И той започнал да надува балона. Надувал, учителя казал: какво виждаш в момента? Ученик казал: един балон пълен скал. Учителя казал: продължавай да надуваш. Балона става все по-голям, все по-голям. Учител го питал: какво виждаш в момента? И той казвал: само кал, все повече кал, все повече кал. Онова, което се случвало, е, че ученика през разширяващия се балон виждал кал, която обаче била просто пред неговото лице. Ако разбираш какво искам да ти кажа и каква препратка правя в момента. Този човек, който хвърля кал по теб, това е калта, която ще изпълни неговия обсек на осъзнаване на възприятия. Тоест той ще вижда кални всички неща около себе си. Това е което и се случва. Обаче учителя казвал на ученика: продължавай да надуваш балона. Какво виждаш? И ученика казвал: само кал, само кал. И продължавал да надува. Докато в един момент балона се спукал и той окалял целия човек. Самия ученик, който го е надувал. Не е твоя работа да се грижиш за справедливостта. Ако можеш да направиш нещо, разбира се, направи го без да влизаш емоционално. Но искам да бъдеш абсолютно сигурен в това, което ще ти кажа. И за да бъдеш сигурен, го провери през собствената си опитност. Човека, който хвърля кал, винаги с тази кал омазва, омаскарява и унижава сам себе си. Това обаче е негова отговорност дали хвърля кал. Какво друго може да хвърля този човек към другите, при положение, че той няма нищо друго, освен калта в себе си? Ако този човек имаше мъдрост, може би щеше да хвърля мъдрост към другите. Ако този човек имаше светлина, може би щеше да пръска светлина към другите. Ако този човек имаше добронамереност, може би щеше да разпръсква добронамереност към другите. Разбира се, че този човек ще пръска кал, защото това е с което той разполага. Той няма друг ресурс в себе си. Може ли прасковата да роди нещо друго, освен прасковки? Може ли черешата да създаде други плодове, освен черешки? Черешата няма как да роди ябълки. Калният човек, той има само на разположение кал, с която да борави. И понеже той не знае какво да прави с нея, разбира се, я хвърля навън. Това не е твоя работа. Твоята работа е да се грижиш за твоята вътрешна чистота. Не отвръщай, не се оправдавай. Разбира се, освен ако по някакъв начин някой не те попита нещо, тогава разбира се, че е важно да кажеш твоята гледна точка и твоята истина. Но рано или късно, човека, който окаля теб, всъщност ще осъзнае, че е хвърлял тази кал единствено и само срещу себе си. Знаеш ли, аз имам така един много приятен навик. Когато чуя, че някой говори против другите, против един, втори, трети човек, забележи, против един, втори, трети човек, пети, шести, т.е. не просто от един път, но когато видя, че човек започва непрекъснато нещо някой да не му е удобен, нещо някой за нещо да му е виновен, обстоятелство, човек или ситуация, онова, което правя, е винаги, че си слагам едно на ум за този човек. Не за онзи, за когото ми говори, а за човека, който говори. Защото много често се наблюдава в днешни дни този феномен.
Разделят се, примерно, работник и работодател. Работника или работодателя започва да бълва и да хвърля кал срещу бившия си работник или работодател, срещу бившия си съпруг или съпруга, срещу бившото си гадже, срещу бивши взаимоотношения. Никога това не е случайно. Щом един човек толкова много говори против другите и хвърля кал, значи има нещо, което си струва да бъде забелязано и да бъде малко повече с едно на ум подхождано там. Наблюдавай внимателно хората, които непрекъснато някой друг нещо им е направил и им е виновен и е неправ. Винаги другите са неправи, а винаги те са прави. Тук в тази ситуация определено човека, който хвърля кал по другите, всъщност трябва да ти дава ясни сигнали. Наблюдавай тези сигнали, защото те е много вероятно да ти помогнат да не влизаш в много такива кални и не много приятни ситуации. Просто да си ги спестиш. Защото това е модел на поведение, това е модел на начин на възприятие. Винаги другите са ми виновни, винаги другите са направили нещо, което не е както трябва. Аз съм винаги невинен, аз съм винаги прав. Нещо почва да намирисва в тази цялата кална работа. Но, окей, да кажем, че ти си сложил тази граница разумна, прекрасна, решил си да вземеш позицията и на себе си в цялата тази ситуация след определен момент, човека започва да хвърля кал по теб. Както вече се разбрахме, ами, това е което има, това е с което разполага, той не е виновен. Но, можеш да вземеш цялата тази кал и в нея да си посадиш цветя. Можеш да си направиш малка цветна градинка. Да, черешата ражда череши, ябълката ражда ябълки, обаче люляка ражда люляци. Така че ти можеш да обърнеш цялата тази негативна ситуация в положителна и от нея да направиш така, че да поникнат цветя, че да вземеш най-доброто, че да си научиш урока, че да си сложиш онова лекичко едно на ум, за което вече стана въпрос. И следващия път да правиш така, че тези ситуации много по-бързо да ги забелязваш, да ги осъзнаваш и съответно да можеш да просто да не разхвърляш някакви съкровища, просто е и така. Окей, всеки човек има правото да вземе решение за своя живот. Но най-важното нещо, което искам да ти кажа сега, прекрасно и слънчево същество. Защото познавам голяма част от нас, познавам нашата финна душевност. Когато вземеш решение, когато имаш силата да вземеш това решение, знам, че не е лесно. Онова, което е изключително важно, вземи го без чувство за вина. Без след това да предъвкваш отново и отново цялата тази тема, всичките тези разговори, защото това е нещо, което трови твоята вибрация. Ето това е причината, поради която ти казах, че аз съм човек, който изчаква малко повече от нужното и от нормалното, защото според спецификата на моя характер, това за мен е пътя на най-малкото съпротивление, това за мен е най-лечебният вариант, защото когато наистина съм се уверила, че повече няма накъде от тук нататък, аз след това, когато взема някакво решение да поставя някаква нежна граница, аз не изпитвам никакво чувство за вина. Изпиташ ли чувството за вина, калта ще остане част от нея в теб. Така че, вземи си решението спокойно, вземи го без чувство за вина, твое право е, но след момента, в който поставиш тази финна граница, махни чувството за вина, защото ти имаш правото да взимаш решения за твой собствен път и за твой собствен живот напред. Това беше много важно продължение на миналата ни тема, която беше изключително важно да завърша в синхрон, в резонанс с това, с което разговора ни с това момиче продължи. Да, човека ще продължи да хвърли кал. Той носи отговорност за себе си. Ти не го прави. Защото онова, което правиш ти, е онова, което имаш правото
за което имаш правото да взимаш решение. Сега ти пожелавам в контекста на всичко това, което си казахме в момента, да почувстваш, че имаш право да управляваш живота ти по начин, по който ти чувстваш, че е добре за теб и за хората около теб. Разбира се, оговорката е без да навреждаш на другите. Лекичко повдигни сърцето, лекичко усмихни очите и почувствай, че това, което ти предстои, е един вълшебен, магичен, пеперуден, много дъгичен ден, защото животът е прекрасен, вълшебен ден. Изпращам ти много-много ето такава хубава енергия. До скоро!